Практична. Телескопично удължение с максимална дължина 320 см. За лесна и икономична поддръжка на дърветата на височина до 5 метра. 3 позиции на режещата глава. Лесна промяна на ъгъла на рязане чрез двустранно натискане на фиксиращия бутон. За максимално удобство при рязане на клони под различен ъгъл. Мощност 710 W. Дължина на водещата шина 200 мм. Скорост на веригата 10,8 метра в секунда. Регулиране на количеството масло за смазване на веригата. Допълнителна ръкохватка за стабилна работа с кастрачката. Ергономичен пусков прекъсвач по цялата дължина на основната ръкохватка. Електрическа кастрачка за клони RDPS-01.